Нека да ви припомним накратко развитието на църковния въпрос в Украина, който доведе до провъзгласяването на Православната църква в Украина за независима. Пред мен въпросът има две страни. Историко-канонична и политико-геополитическа. Невероятната уязвеност на Московската патриаршия от това, което се случи, разкол в православния свят в собствения смисъл на думата няма. Широк отзвук в медиите предизвика разколът в православния свят, който вече е факт. Руската православна църква прекрати отношенията си с Вселенската патриаршия и определи това като най-голямата схизма в християнството от над 1000 години насам. Това действие на Руската православна църква идва веднага след съвещанието на Путин с силовите структури на Русия по повод решението на Вселенската патриаршия да признае независима православна църква в Украина. Историята на църквата в Украина знаем, че още от късната античност, специално по крайбрежието на Черно море и южните и западни части на Украина има християнски поселения. Още 988 година в Киев е прието, можем да кажем, крещение на държавно ниво от княз Валдемар, който е представител на скандинавска немска военна аристокрация, която по това време владее тези области. На славянски той е известен като Владимир, по-късно е почитан като светец. Не можеш да основаваш църква въз основа на омразата. Припомняме, че Вселенската патриаршия подкрепи миналата седмица украинското искане за независима автокефална църква. Константинопол с нея на темата от киевския патриарх Филарет и председателя на украинската автокефална православна църква Макарий, един от които се очаква да оглави бъдещата единна и независима православна църква в Украина. Реакцията на Руската православна църква означава, че вярващите в Русия вече няма да могат да се причестяват и да участват в богослужения в храмовете на Константинополската патриаршия, където и да било по света. Да понимаете, каких-то истоков. И говоря о Филарете, я хочу сказать, что огромной ошибкой Константинополя было все-таки дарование, в кавычках, вот так вот, дарование автокефалии, той структуре, которую возрастил человек, будучи отлученным от всех степеней священства, будучи анафематствованным, и находясь просто в звании монаха, потому что монашество ему было архиерейским собором оставлено собором 1997 года. Не может, как говорит Иисус Христос, давать худое дерево добрые плоды. Из источника горького не может течь сладкая вода. Если отец этого явления дьявол, то не может быть никакого соединения Вельзевула со Христом. И вы знаете, ошибка, которую совершил Константинополь, она столь явна, что теперь они сами, наверное, в ужасе от того, что сотворили. Потому что отец раскола – это конкретная личность, с конкретной биографией, с конкретными негативнейшими факторами своей биографии. Более того, эта личность – которая продолжает антицерковную, негативную деятельность в масштабах всего православия. Он создает новый раскол в расколе. Он начинает теперь активно выступать против Константинополя. И то, что новоявленные руководители этой структуры им рукоположены, тем, кто вновь и вновь выступает уже против Константинополя, ставит Царьград, ну, конечно, такой вот, я бы сказала, Царьграда уже давно не существует. Более чем Стамбул, полтысячи лет, да. Ставит Стамбул в очень неловкое, я бы сказала, в трагическое положение. На 5 януари, в навечерието на Богоявление, патриарх Вартоломей подписа томуса, с който дава независимост на православната църква в Украина. Мотивите за това решение са суверенитета на страната, справедливото искане за автокефалия от близо 30 години на нейните църковни и светски власти, ангажиментът на Константинополския престол да се грижи за някогашната митрополия на Киев. В томуса четем. Тази църква има предстоятел, който носи титула митрополит на Киев и на цяла Украина, като не допуска никакво прибавяне или отнемане от неговия титул,
без позволението на Константинополската църква. Препоръчваме на всички православни църкви да я признават за сестринска и да споменават името й като Светейша църква на Украина, имаща своето седалище в историческия град Киев. Тази църква се ограничава в юрисдикцията си до границите на украинската държава. Към горното прибавяме, че автокефалната църква в Украина припознава като своя глава Светейшия апостолски патриаршески вселенски престол, както и останалите патриаршии и предстоятели. Що се отнася до по-сериозни случаи от църковен, догматически и канонически характер, митрополитът на Киев и цяла Украина от името на Светия Синод на своята църква трябва да се обърне към нашата Светейша патриаршия и вселенски престол, като изисква неговото авторитетно мнение и сигурно разбиране, като при това положение остават непроменени правата на Вселенския престол върху Украинската екзархия и свещените ставропигии в Украина. Церемонията по подписването на Томоса се състоява в катедралния храм на Цариградския патриарх в Истанбул в присъствието на президента на Украина Петро Порошенко и предстоятеля на новата автокефална църква Епифаний, митрополит на Киев и цяла Украина. Старата несправедливост е отстранена благодарение на Негово Светейшество и Светия Синод на Църквата Майка. Справедливостта отново възтържествува. И сега украинската дъщеря, по воля Божия, из вашата грижа и на Майката Църква, ще стане по-силна. Значи, историко-каноничната страна, бих казал богословската страна, за мен е ясна в най-голямата си дълбочина. Като оставим на страна дебелите томове, какво стои в основата на всичко богословски план? Това е любовта. Не можеш да основаваш църква въз основа на омразата. В момента патриарх Вратоломей направи един антихристиянски акт, като основа една псевдоцърква въз основа на омразата. Ние, така да се каже, със сърцето си не можем да я признаем. Но идва геополитиката. България е васал на Съединените щати. Тя не е васал на Съветския съюз вече. Нали? Ако беше Съветския съюз, лесно. Всичко е ясно. Нали? Сега вече сме васал на Съединените щати. Съединените щати торпилират Русия чрез Украина. Патриарх Вартоломей е важен легион в това отношение. Значи те атакуват с няколко легиона, нали, по линия на Полша, Прибалтика, нали, и патриарх Вартоломей важна дивизия. Нали, ето Сталин пита колко дивизии има папата. Ето една много добра дивизия, това е Цариградския патриарх. Той е в момента дивизия в геополитическата игра на Съединените щати срещу Русия. И това го знаят всички. И понеже го знаят всички, това е, как да кажа, естетически неприемливо за един православен патриарх да изгражда една такава естетически неприемлива. Ние не можем да приемем, че една православна църква ще се учредява в един геополитически смисъл. И от тук пък се прокрадва така една тенденция, че това течение, защото това са две групи на Киевския патриархат и на Украинската автокефална православна църква, които се обединиха под егидата на Константинополската патриаршия, че те може би тактически ще изчакат да се получи този томос, това легализиране на тяхната структура и след това ще се опитат да се освободят пък от този статут, който в момента им дава Константинопол. Тоест, той не им дава максимума, който те искаха. И според мен и вътре в тази структура също ще има някакви напрежения, защото това са две групи. Едната се е обособила около болшевишката революция, това е по-малката група, другата от периода след края на студената война. И в момента това, което се случва в тази новоучредена структура, това е едно обединение на тези досега разколнически групи. Сега има опит, нали, те да придобият някакъв каноничен статут. Но това, според мен, не променя разделението вътре в Украина, напротив, още повече го усложнява, защото това превръща разцеплението в Украина в един вече междуправославен юрисдикционен разкол. Защото ние вече имаме две признати канонични киевски митрополии и сега вече въпросът ще бъде коя е каноничната. И какво ще се случи с досегашната канонична митрополия, киевска митрополия на митрополит Унифрий?